В книгата Джовен наръчник за производство на домашни вина ще откриете подробни инструкции за различни аспекти на винопроизводството, включително подготовка на гроздето, алкохолна ферментация, обработка на виното, бутилиране, съхранение, ароматизация и още много. Въведението започва с основна информация за винопроизводството, а след това ви очакват много и най-разнообразни теми от това как виното може да влияе на нашето здраве, какви са различните видове грозде и как се използват за винопроизводство, какво се изисква за правилно производство и съхранение на вина, кои са стъпките за подготовка на гроздето, ферментацията и различните видове вина като бели, червени, розови и пенливи. Книгата съдържа информация за много аспекти на винопроизводството и предоставя подробни стъпки и инструкции, които могат да бъдат полезни за хора, които искат да се занимават с домашно винарство или да подобрят своите умения в тази област.